Не птичка, бе, тати. П. П. Птичка. П, кажи П. И сега кажи птичка. Птичка. Кажи. Я пак. Казвам го. П. Птичка. Птичка. Кола. Пет Я пли. кажи пчела. Пчела. Не пчела. П. Не, дей, ще ударим камерата. Кажи П. Кажи. Кола. Не, кола. Сега няма смисъл от тези. Кола можеш. Кажи П. П. Сега. Пчела. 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 Как викаш, прос или фрос? Рос. Я кажи благодаря. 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 Какво беше? Кой беше друго станко? Кола. Не, друго говорихме. Дет не можеш да ги казваш. Дезодорант казваш ли? Я кажи Айфеловата кула. Елковата кола. Каквата? Я пак Дезорант. Дезодорант. Айфелова. Елковата кола. Кола. О, не. Канапе вече казва. Канапе. Я кажи Юрган. Риван. По-сложно го кажа толкова. Юре. Стенко, я кажи възглавница. Лесглавна. Възглавница. Я гардероб. Гердероб. Гердероб. Гардероб. Видя, че можеш. Легло. Легло. Браво. Браво. Научи. Мушама. Чаша. Мушама. Видя ли, че можеш? Пчела. Пчела. П. Как викаш? Прос или фрос? Прос. Виждаш колко хубаво казваш. П. Пр. Ч. Кажи пч. Пчела. Ето бе! Пч. Браво. Видя ли, че го казваш? Пч. Пчела. Пчела. Това е. Я пак. Пчела. Точно така бе, тази. Пчела. Браво, Ири. Това е. Запомни ли го? Как беше? Пчела. Да, така. Точно така, правилно. Пчела. Пчела. Почва да се объркваш. Пче. Добре, ари сега. Пт. Пчела. Птичка бе, птичка бе. Птичка, ари кажи птичка. Птичка. Друго. Как викаш? Паяк или фаяк? Не, да викаш. На бабата отгоре ще паднат зъбите. Чинието ще изфарчи. Аз днеска по едно време мислех да й се кача да я кажа по ламарината там, какво ми... Да не се разтече. Вътре не е, викам, ако не бяхме сложили, защото тя, нали ма викаш там, като сложихме ламарината, да се не режал там отвън. Да, ние тук не бяхме сложили, ще режем се. Нали, зато има вика, ви казах, няма за нас. Край, стоп. Обърни да виждам. Ако мине на тераса, да извикам Мила, сега да видиш твоите детери там. Да, лироза. Ай си. Така се караме с това. Тя е на с 20. Чакай да снимам малко. Да. Свяла псата. Ама... Чак, от прозореца чува се чак тук горе. Ани! Тя кой искаш от него, не знам. Той човек е явно му и бърти се. Тези се разди са компютъра си. Не, тук те да не бидат
светлини да имат там нещо, някой стая. Като я видиш, ще я покажа, защото не съм сигурна дали да споделя аз. На така случила. Иначе добре върви, нали да кажеш нещо прегърбена или нещо такова. Знам как да ти обясня, не ги знам и аз. Защото на тях, нали, те се оплакват цел там.